Инспекциите са извън плановият контрол на дирекцията. Обект на проверките ще бъде предлаганото от търговци агнешко месо, яйца, козунаци, боя за яйца и зеленчуци. Важното при покупката на тези продукти най-вече е да се следи срока на датата на производство, начина на съхранение указан на етикета и срока на годност. Яйцата, които се предлагат в търговската мрежа, всичките са с печат на самото яйце. Печата показва от къде са произведени производителя на яйца, на самите яйца. Агнешкото месо, което се предлага, трябва да е с печати на предните и задните бутчета. Пресното месо е розово, при натискане веднага се връща консистенцията. Това са характерните признаци на пресното агнешко месо. То е с кратък срок на съхранение, до 5 дни, така че при покупката, ако има някакво слизяване или лепнеща повърхност, клиентите да се обърнат към нас за проверка на обекта, от който е закупено месото. Проверки ще се извършват и в обектите за обществено хранене, уточни доктор Стаменовска. Трябва да се следят суровините, от които се приготвят ястията, документите за произход на тези суровини, т.е. месата и всички други продукти, начина на съхранение, срока на годност и системата за самоконтрол, която води всеки един обект. Очаквате ли да установите нарушения всъщност? Ами да, случват се и такива неща, въпреки че всяка година се повтарят и ние същи неща, но понякога се намират и хора, които не спазват законите, както е по закона за храните. При установяване на нарушения се налагат санкции от 250 до 1500 лева. Засилените проверки ще продължат до Гергьовден. По време на празниците Дирекцията по безопасност на храните ще има дежурни екипи. Те ще извършват проверки по сигнали за нередности, които потребителите могат да подават онлайн.